Здравейте, зрители на канала Екипировка и оръжие. Днес ще покажа нож от марка, която до сега не съм представил на канала. Марката е Steel Wheel, а моделът е Romer R315. Тестове в гората няма да има, защото ножът е поръчан за мой приятел да си го ползва за лов и не върви да му го джасам по дърветата преди да си го е видял сам. Но пък като се стопли ще изтествам класически друг негов събрат, по-голям. Това е моделът Romer R305, който е ловния нож на баща ми, така че няма да има проблем да си го поблъскам както си трябва. Но сега да продължим с героя на днешното видео, а вие не забравяйте да сложите лайк, ако видеото ви е харесало, за да покажете подкрепата си за канала и за това, което правя. Ножът пристига в двойна картонена опаковка, така изглежда даже до някъде луксозно. Така, изважда се отвътре кутията и остава ето тази опаковка. Така, в самата кутия се намират ножът, който е в ето този хартиен предпазител, всичко опаковано в транспортно фолио с балончета, вътре е канията и съответно има едни листчета, които показват кога е произведен съответния модел и картичка с благодарности, че сме избрали продуктите на съответната фирма. Как да го кажа, някакви такива дребни детайлчета, които обаче радват доста приятно. Така, да разгледаме набързо ножът с обща дължина от 247 мм, като острието е 115 мм дълго и 4 мм дебело. Ръкохватката е изработена от оранжев полимер ТПЕ, на него ще спрем малко по-подробно към края на видеото. Канията, само да я взем, черна естествена кожа, а стоманата е китайската, чакайте да им как се види, 9 хром, 18 молибден ванади, закалена според производителя на 58-59 единици. Острието е свръх с формата клип пойнт, характерен за ловните ножове. В основата има чойл, който е нефункционален, доколкото е прекалено малък, за да се слага пръста там. Но пък е достатъчно добре направен, за да не се случва при заточване на камък да се удря ръкохватката в ръба на камъка, така че тук функцията е по-скоро за улесняване на заточването. Върха е достатъчно масивен и би трябвало теоретически да е достатъчно здрав, за да издържи повечето касапски дейности на лов. Скосяването и на режещия ръб и на основния скос е абсолютно равномерно, правено на добри китайски машини, а дебелината на режещия ръб е абсолютно постоянна по цялата му дължина от 0,8 мм, т.е. има един запас от здравина, съобразен с предназначението на ножа, т.е. за лов и разни там дейности сред природата. Самата стомана 9 хром 18 е закалена на 58-59 единици, което не е горната и граница, което със сигурност ще й позволи хем да държи прилично острота, хем да има достатъчна пластичност и в същото време да се точи лесно, като другите и посестри ми от серията там 8 хром 14, 8 хром 13, 9 хром мисля, че имаше някакъв друг номер. С 18% хром това е практически абсолютно неръждаема стомана и човек ще трябва да положи неимоверни и абсолютно съзнателни усилия, за да я накара да корозира. Самата стомана мнозина я сравнява с 440C, но при различни тестове горе-долу докарва сходно представяне, като разликата вече идва от термообработката. Ако е добре направена, може да е равна на 440C, ако не е чак толкова добре закалена, вече показва малко по-ниски показатели. Като цяло един среден клас неръждаема, не прахова стомана, достатъчно добра за целите, за които е създадена, а именно сравнително ефтини ножове с добри работни качества. Ръкохватката на ножа е от материал ТПЕ, което е прието, както е прието да се обозначава термопластичния еластомер, известен и като термопластична гума. Материалът се използва основно за меки части на инструменти, моливи, четки за зъби, т.е. това, което виждате мекото на четките за зъби е горе-долу същото, което е на този нож. Сега има и различни видове, между другото, термопластичен еластомер. Някои са по-твърди, някои са по-меки, в зависимост от това за какво ще се ползва. Също така се ползва за уплътнение за автомобилни прозорци, стривалки за автомобили, капаци за предпазни въздушни възглавници, капаци за някакви конзоли, кабелна изолация, спортно оборудване, да кажем, шалтетата, които са покривни мембрани, играчки и много-много други неща. С една дума, един доста широко разпространен материал.
Конкретно на този нож усещането от държането е като твърда гума и мога да кажа, че на мен лично ми харесва. Дори в мокра ръка дръжката продължава да осигурява добро сцепление, което си е важно при работа в кръв и мазнини. Допълнително удобство и сигурност дава сравнително изразения гард, който пречи на ръката да се плъзне върху острието. Отливката на дръжките е абсолютно добра, без се личат местата на слепване. Конструкцията на ножа е фул танк, дръжката минава през цялата дължина, както може да видите на ръкохватката, като е свързана с нея посредством кухи нитове. Не мисля, че те имат някаква особена функция, освен чисто естетическа. Подозирам, че дълбокото текстуриране от две страни е направено, за да остава в тях част от кръвта и мръсотията и по този начин да не се губи контрол над хвата на ножа, но може и да греша. Това ще се види в реална работа с ножа по животни, като се надявам собственикът му да има слука и да сподели съответно впечатление от работата. Самата ръкохватка на мен ми идва съвсем малко по-дебела и бих предпочел да е малко по-тънка като профил. За късмет и баща ми и моя приятел са доста по-едри от мен, така че вероятно за тях тази ръкохватка ще си е съвсем на място. Но като цяло стои класно, бих казал, мислена и е удобна. Тук може би е момента да прокоментирам насечката на гърба на острието. Не е груба и дразнеща, нормална, с добра дължина, но може би и липсват още ни 2-3 вдлъбвания, за да бъде просто идеална. Ако трябва да коментирам, чисто визуално дизайнът ми харесва, целият нож просто ми допада. Така. Виждам пред себе си един красив, балансиран като форма и размер и нож, без дразнещи диспропорции. Оранжевата ръкохватка, освен че го прави по-интересен визуално, е и достатъчно практична, хем да се вижда докато, къде си го оставил докато работиш. Това е важно да кажем, като паднат няколко животни, насякъде са разхвърлени найлони, ножове и какво ли още не. И хем случайно, ако го изпуснеш в гората, по-лесно ще се намери. Да разгледаме канията. Класически дизайн с подвеска от естествена кожа с 2 мм и половина дебелина. С капси, които е направена за допълнителна здравина. Сетили се да оставят добрите хора от Китай една значителна дупка за оттичане на водата, което според мен е по-актуално за версиите от D2. Този модел обаче, за разлика от по-големите ромари, го няма все още от D2 стомана, иначе аз директно бих му скочил. Основен проблем при повечето кожени кани е, че при слагане и вадене на нож трябва да се внимава, за да не се среже осигурителния ремък. Тук мисля, че няма така опасност при съвсем малко внимаване. Значи, както може да видите, самия гард избутва нагоре, в същото време стои доста настрани, в същото време при вкарване пак до някъде избутва, така че не мисля, че при съвсем малко внимаване би имало някакъв проблем с прорязването. Закопчано положение, няма мърдане опасност да изпадне. Подвеската позволява определена свобода така на движението, особено при сядане, ставане и така нататък. Това е особено актуално при качването и сядането в джипове. Самите размери, всъщност това не е чак толкова голям проблем, защото самите размери на нож не са някакви чак такива големи, особено като се закачат на някой по-едър човек, той изобщо няма как да ги усети при сядане и ставане. Единственото, което до някъде не ми харесва в тази кания, е, че липсва опцията за директно закрепване на колан. Както виждате, това са едни също кании, които са с подвески, само че има и допълнителна опция, така че те да могат да се закрепват на колан директно, без да се минава през подвеската. Ето като, например, тези две кании от моя градски Георги Петков, които са правени за други ножове. Не е нещо фрапиращо, фатално и непростимо, но нищо не е пречило просто да пуснат и тази опция, просто не са го съобразили. Като заключение на днешното видео мога да кажа, че така на пръв поглед това е един чудесен нож за лов и за сред природата, който е проектиран така, че да издържи сравнително тежко, естествено в съответни граници на товарване. И съответно би се справил чудесно с всякакви ловни дейности, като дране и разфасоване, като така ще трябва да се внимава с костите и да се работи разумно и без излишни хомологии, нещо така по-характерно за българските ловци, да не се подхожда интелигентно към тази работа, ми да се кара хамалски. Удобна ръкохватка, добре изработена кания и цена от 120 лева. Според мен си заслужава парите, като ще се... Как ще се прояви стоманата, ще се видите първа. По-големия му събрат от D2 вече мина тестовете един ловен сезон и се справя отлично. Нямам причини да не вярвам, че конкретно и ето този нож няма да се справи също толкова добре.
Надявам се днешното видео да ви е харесало. Ако темата за оръжието, екипировката, ножовете ви е интересна, не забравяйте да се абонирате за канала, за да покажете подкрепата си за това, което правя. Слагайте лайкове, коментирайте, оставяйте въпроси и до скоро виждане!